Здравейте! Днес ще ви обясня как да изтеглите и поставите мод и модове по-точно в Assetto Corsa. Първото нещо, което ще се наложи да направите е да анализирате вашият браузър и да го отворите. След което да натиснете плюсчето, за да отворите нов таб. Тук първото нещо, което ще се наложи да изтеглите, е WinRAR. Ако нямате WinRAR, бих предпочел да го изтеглите, защото е доста може да ви помогне доста и е нужен за инсталацията на модовете. Ще оставя линк в описанието за WinRAR. Второто нещо, което е важно и трябва да го имате за Assetto Corsa, е Content Manager. Отваряте си един нов таб и пишете Content Manager, след което ще оставя линки в описанието и към това, към Content Manager. Както виждате, Custom Launcher and Content Management Tab for Assetto Corsa. За да намерите откъде да го изтеглите, трябва да дойдете малко по-надолу и трябва да видите ето това. Download from Backblaze B2. Когато го натиснете, ще ви се изтегля ето този файл. След като ви се изтеглил този файл, само exe файлът го преместете на вашият десктоп, ето така, ето тук. И тъй като аз вече го имам, както ви показах, ето тук, няма да го свалям. След което, като сте го изтеглили и поставили на десктопа ви, трябва да влезете в сайт, който има Assetto Corsa модове, за който аз ще използвам Assetto World. И в Assetto World ето ги Assetto Corsa модовете. Аз съм си избрал определен автомобил, който желая да си изтегля. Вече тук може да намерите автомобили по ваше желание, какъвто вие желаете. Аз съм си избрал Alpina B10 V8S. Ето този. След като сте си избрали автомобилът, който желаете да изтеглите, натискате отгоре него, скролвате надолу, докато намерите Download. Когато намерите ето това, натиснете Download. След което ще ви препрати към друга страница, която ще ви попита дали желаете да си изберете да изтеглите чрез ModsLocker или ModsFire. Аз предпочитам да изтегля с ModsFire, защото ModsLocker не е нещо, не съм го тествал. След което, когато дойдете тук, имате Generate Link, Download Link ще ви излезе след това и имате Download. Когато натиснете Download, ще ви се изтегли мода. Но преди вашият мод да се изтеглил, трябва да направите друго нещо през това време. Трябва да си отворите вашият Content Manager, тъй като аз вече го имам настроен и всичко ми е настроено. На вас ще ви излезе малко прозорче. Прозорче, което ще ви пита как желаете да конфигурирате Content Manager. Има плагини, които ще ви питат дали желаете да ги изтеглите. Тези плагини по ваш избор е, ако желаете да ги изтеглите. След което има да изберете къде е вашата папка на Assetto Corsa и да подчертая, че модовете не работят с кракнатата версия на Assetto Corsa. Работят само единствено с платената игра, купена в Steam. Както виждате, аз имам платена от Steam, ето я. И когато ще ви излезе точно ето това прозорче, когато вие вече сте си конфигурирали Content Manager. Преди да ви обясня точно как да изтеглите самият мод и да го сложите вътре в играта, първото нещо, което е задължително да го направите, е да отидете в Settings, Custom Shaders Patch и тук ще имате, няма да ги имате тези всичките неща,
и ще имате два бутона дали желаете да изтеглите Custom Shaders Patch или не. Главното нещо тук е, че трябва задължително е да изтеглите Custom Shaders Patch, поради причината, че повечето модове ползват така наречения Android Auto, имат и други функции, които се нуждаят Custom Shaders Patch при дизеловите автомобили, които са модове в Assetto Corsa. Също се нуждаят от Custom Shaders Patch, за да има саждите, да кажем ако има Android Auto и други неща. И се налага да имате Custom Shaders Patch. Аз ползвам 0.2.4 Preview 1, която е най-добрата версия на Custom Shaders Patch. 0.2.5 не е все още тествана и доколкото знам и съм я пробвал, има все още гличове с нея. Криптираните коли, които са от модовете, стават на сини парчета и е проблем. Ще оставя линк, откъде може да си изтеглите 0.2.4 Preview 1, Preview 1 за Custom Shaders Patch. След когато сте си изтеглили Custom Shaders Patch, може обратно да се върнете на Drive. След което, когато се върнете, отидете във вашия браузър и си отидете в изтеглените файлове за да намерите WinRAR файл, който е с модът. Когато го намерите, го фащате и го пускате ето тук в празното пространство в Content Manager, след което просто ето модът ще ви излезе ето тук от бяло, сега ще го кенсълна, от ето това положение ще се превърне в зелено и ще ви излезе вашият мод. Аз го канцелирах, защото да ви покажа как изглежда преди да се сложи. А другия лесен начин е отново чрез като си влезете тук в изтеглените файлове, фанете го и го поставите ето тук в празното пространство. След което, когато вече цъкнете тук, би трябвало да ви излезе мода и пише New Car Alpine B10 V8S, която е автомобил, който аз желая. И продължавате като натиснете Install. По същия начин е и за картите. Картите се теглят по същия начин, отново се пускат тук WinRAR файла и да. И вече след като сте си изтеглили Custom Shaders Patch и сте поставили модът, вашият мод би трябвало да е наличен в играта. Ще потърся Alpina и ето го, да. Тук е. Ето го. И когато вече сте си настроили от Settings, Assetto Corsa Controls, тук вече като сте си настроили вашият волан, вече вие, когато сте си избрали също карта от Drive, ето от тук, натискате тук и ви излизат всичките карти. След като сте си избрали карта, и си пуснете вашият автомобил, натискате Drive, ще ви вкара вътре в играта и може да си шофирате и да си дрифтите и да си карате. Благодаря за клипа. Може да ударите един лайк, subscribe и когато се абонирате с камбанката, за да може да ви излизат известия, когато аз кача нов клип, с който аз мога да ви помогна.